Казвам, да заличим бит. Yes! Окей, беше с айтемите. Аре, бе, човек! Вие сте бахти! Мък не се използва фулмет. Са ти, бе! Не сме, човек, аз го трябва, гледай! Абе, Санди, той е с хакове. Кой? Санди, ти. Да, друг път не съм с това. Не е хакер. Просто съм добър. Ти си добър, ти си слаб. Ама, Чакай малко, чакай, няма. Чакай, бе, човек. аре, Санди, прекъсни. Аре, бе. Давай, Санди, давай. Хей, гъма едно. Еми, гъма едно искам да такова, ама не става. А, ето. Сега Чакай, си махам гъма едното. Гъма нула, готово. чакай се. Гъма нула. Дай. Ай, аз гъманула, айде почвам. И да, искам да съм ютубър, разбрали бе, младеж. А нема да си опиш, ще си ютубър. Начин. Аз съм оп. Ама вече няма да имаш опит, защото ще си ютубър. На малко съм. Трябва да съм геймът едно само за... На малко съм. Аре, бе, гъма едно! Друг път! Така, как се вижда, аз ги гледам от тук, как да трябва. Бе, На малко си! аз изпих стрентката. Абе, там се стоите без флайки, човек, няма такива флайки. Убих първия. Как го убила ти, бе? Аз ще убия Санди е тук. Стига, бе! Без флайки, ей. Трябва да се качиш. То без... Има начин да се качиш. Без флайки. Ани са така, бе. Ама се качваш. Не, бе, виж от тама, от тук скачаш тама, бе, виж. Ето тук скачаш е тама, ама не са. От тук скачаш е тама. Фак, че го е путна! Айде си. Баси, прото, дето съм. Кой ма това? Баси просто деца. Той ма ти бе. Умрай, тука, Па. Тихо. Нята, пана, пусът. Баси просто деца ми умря. И какво казах, бе? Оле, айта ми. При, лаги. Аре, бе, човек. Аре, бе, лаги ми. Аки, Аре, бе, тъп лаг, майка ти ще има. Санди умира. О, убивам го този. Кой си айтемите? Взеха айтемите. Никой да не му убива, ей. Никой да не му убива, бягайте от тука. Се бия. Ау! Стига, бе! О, моето човек. Човек има 1050 милиони айтеми. Ай, дайте ми някакви брони. И нито от тях не ни пука. Бе, ще ми дадеш някакви брони. Я ми виши. И на въси. Кой ма килма е?
Инваси. Как се пишеш? Охо, дай ми някакъв мет. Дай ми неща, човек. Давай. Гледай как се... Не. Вид някаква коза си. Ай, дайте ми някакви брони. Пухай на баба ми супата. Пухай на баба ми супата ти казах. Пухай тук още топа. Сега. Кончилка банас. Не давай, не можеш да ма пати. Аре бе, кой идва за пълпа? Кой идва за пълпа? Кой идва за пълпа? Чакай, бе, бейби, дай! Сега ще го убия, спокойно, сега ще го убия. Дайте ми брони, бе! Той ще му убие тапанар. Ай, тапанар, дай ми брони, бе! Дайте ми брони да ви килна! Той ще му убие. Аз ви гледам как се биете. Kill срещу kill. Охо, бейби, с анти-кнокбак. И имате с анти-кнокбак. Няма хилвай, човек, кой има хилва? Санти, стига Аз ми не. по-хилвай. Аз не те хилвам, нали знаеш? Айде, клипу ще видите, че не съм аз. И Давид, и аз не съм. Дай, Ти кой ще ли правиш Дайте ми нещо? баща ми да умрат, наистина не съм аз. Айде смечове, бе. Айде смечове, мочи. На малко печали смечове. А малко си. Айде смечове, слабак. А така килаурата го цепи Санди, не мене. О, майка ти, Санди. Майка ти. Ма килна, бе, бейби! Нема кила, че ще ти опна. Kill, baby! Само пусне да го направи. О, ес! Браво, гейбелет! Майка ти ще бе, защо ти опна? Искаш ли, добре? Не да, да,